червени картони показани в хода на двубоите. Може би от тази гледна точка Йорданов ще се опита да даде на такива условия. Сега какво правят трима футболисти на ЦСКА? Сънди, Жоан, Фелипе и още един техен съотборник бурно скочиха към Георги Йорданов, в който не даде никакъв сигнал. Играта продължаваше, ЦСКА да рискуваше сериозно да допусне бързо изнасяне на топката. В този момент обаче всичко приключи. О, господи, какво влизане! Това не е сцена от екшен филм, това е по всички правилници на футболната игра директен червен картон. Няма как да скочиш по този начин, независимо, че тук става въпрос за балансиране, за усет към топката. Нещо, което обягна от очите на целия съдийски екип. Тук не може да търсим само персонална отговорност. Ето защо Мирисавлевич, Сънди и Жоан Фелипе всъщност толкова бурно реагираха. Козми Моци тук направи нещо рядко виждано. С умисъл или без умисъл, това е изключително опасно влизане. Кръка бе много високо в гърдите с бутоните в тялото. И е истинско чудо, че